Запис! Здравейте! Това е рубриката Fit Lady с мен, Ваня Висарионова. В това видео ще направим една тренировка, наречена табата. Това е метод за горене на мазнини. Сигурна съм, че супер много ще ви хареса. Ще ви покажа два начина, по които да изпълнявате упражненията. Един по-лесен и един по-труден. Препоръчвам ви да правите този, който ви предизвиква повече. Целта на този тип тренировки е за кратко време да дигнем максимално пулса за 20 секунди, след това имаме 10 секунди почивка. След това отново 20 секунди правим на макс, 10 почиваме и така ще направим 8 пъти упражненията, като в случая ще редуваме две упражнения. Нека първо да загреем, после ви показвам упражненията и давам старт. Който има, препоръчвам да си вземете две гири. В изходна позиция ръцете са пред раменете, краката са брани и с издишване изнасяме десен крак и дясна ръка нагоре над главата, прибирам. Ляв крак, лява ръка, прибирам. Издишвам, засичам една минута. Използваме това упражнение леко, само да загреем все пак, да не започваме директно с табатата. По принцип може да използвате всякакви упражнения за табата, но пак казвам, хубаво е да са такива, които да ви предизвикат, нали? Да се наистина на края на 20 секунди да сте се задъхали, да сте се раздали на макс. Ние в случая ще правим Jumping Jacks и клек подскок. Ще е сложния вариант, а по-простия ще ви го покажа същото нещо, но все едно на забавен кадър. Остават още 15 секунди. Дишаме. 10. 20 секунди правим, първо показвам трудния вариант. Горе издишвам, събирам, вдишвам. Ако ви е трудно, това, което правихме за загряване, е втори вариант. Второто упражнение, клек и подскок. Клякаме, прибираме. Нека погледа да е долу в земята, брадичката прибрана към гърдите. Ако ви е трудно, лесният вариант е 1-2, изправим. 1-2, изправим. Това е лесният вариант. Започваме. Засичам след 5, краката събрани, 7, 8, 9, старт. Дишай. Коленете са леко свити през цялото време. 10 секунди минаха, още 10. Девет. Стоп. Разтръскваме краката. 10 секунди, само имаме почивка. След това директно правиме клек и подскок. 8, 9, старт. Долу издишвам. Врата е изпънат. 10 минаха. 100. Разтръскваме. Добре. 2 станаха. Трябва да станат общо 8. 8. Готови. Старт. Десет. Погледа ми умишлено е в земята, не само за да гледам часовника, но 9. Стоп. Но и за да държа хубаво врата изправен. Препоръчвам ви погледа в земята, въртлето изпънато. Клякаме. Старт.
Дишай. Още 10 секунди. Последно. Почивка. На средата сме. Дишай. Още 2 минути. 8, 9. Старт. Темпо. Десет. Стоп! Разтръскваме краката. Дишаме. Приготвяме се за клек. 8, 9, старт. Долу издишвам. Десет. Последно. Добре. Още по един път и двете. И приключваме. 7, 8. Старт. Дишай. Темпо. 10. Стоп. Разтръскваме. Последно клякаме. И с това приключваме табатата. 9. Старт. Десет. Последно. Разтръскваме краката. С това сме готови. Може да оставите гирите, ако имате такива. Разтваряме краката. Нагоре вдишваме. Надолу издишваме. Нагоре вдишваме. Още два пъти. Последно. Това беше всичко от мен. Благодаря ви, че бяхме заедно. Движете се и бъдете здрави!